Необходимите продукти са крема сирене и пекан, червена чушка. Нека да започваме. Слагаме крема сирене цялото, ще го сложим. Като сложихме цялото крема сирене и сиренето, слагаме и червената чушка и ще се пасира. Може да я нарежете. Една е. Така. И след това ги пасирваме и слагаме сместа в една малка купичка или тавичка. Така изглежда готовата смес. След това слагаме в малка тавичка и ще я печем за 200 градуса предварително загрята форма за около 15 минути с вентилатор. Присипахме цялата смес, дипа трябва да се загладим с лъжица или с удобен за вас инструмент. Горе-долу трябва да е почти навсякъде равно. Когато дипа е готов, се сервира с хляб. И без да го печете, също е много вкусен. Може да го пробвате. Аз лично много ми харесва. Правил съм го няколко пъти, без да го пека и с печене. Ако сте строител, все едно правите някаква ограда. И така, време да го слагаме във фърната. Ето как изглежда нашия дип. Бон апетит!